Колко пари би дал, за да се наспиваш пълноценно всяка нощ? 100 лева, 200 лева, 1000 лева. А какво ако ти кажа, че само за 1 лев на нощ можем да ти решим проблема с недоспиването? Нека да ти обясня как. Това, което трябва да направиш, е да опиташ лепенките за нос на NoseWay. Те стимулират естественото носово дишане. Когато дишаш през носа, въздухът, който дишаш, се пречиства, увлажнява и стига дълбоко до дробовете. Така тялото се насища с повече кислород, а мозъкът може да влезе в дълбоките фази на съня. Но когато дишаш през устата, сънят става плитък. Започваш да хъркаш и се будиш, сякаш не си спал изобщо. Това е нещо, което милиони хора преживяват всяка вечер, без да осъзнават, че проблемът е в дишането. Лепенките на NoseWay просто разширяват ноздрите ти и ти освобождават дишането. Аз лично ги използвам всяка вечер и от тогава дишам спокойно, спя по-добре и ставам по-отпочинал. И сега за черния петък можеш да ги вземеш с до 50% намаление в сайта на NoseWay. Ако смяташ, че сънят ти струва повече от 1 лев на вечер, то тогава отиди на noseway.bg и поръчай своите лепенки сега.